Следва рубриката ни Алгоритъм за успешни мъже и днес ще си говорим за езика на тялото. Как да го овладеем, как да се научим да го познаваме и използваме. Ще разберем от психологата Виолета Загорова и психотерапевта Димитрина Митрева. Здравейте и добре дошли! Здравей, Криси. Нека първо да дефинираме езика на тялото, защото в съзнанието на повечето от нас това са мимики, жестове и разни други сигнали, които волно или неволно излъчваме в комуникацията си с хората. Това ли е в действителност? Всъщност да, точно това е езика на тялото. Всякакви мимики, жестове, някои от които правим съзнателно и се стараем да изглеждат по определен начин, други правим абсолютно несъзнателно. Идеята е, че всъщност невербалното поведение в по-голямата част от случаите протича като един абсолютно несъзнателен процес и когато ние всъщност правим всички тези мимики и жестове, казваме много повече, отколкото можем да кажем в един комуникативен процес с думи. Идеята е такава, че около 70% от комуникацията всъщност на практика е невербална. Едва максимум 30% от нея са думите. Всичко останало са жестове, мимики и всичко това, което ние показваме по някакъв начин с тялото си, с тембъра на гласа, с интонацията, която използваме, с начина, по който изговаряме думите. Добре, определено трябва да го познаваме този език, за да комуникираме по-лесно или поне да долавяме тези неща, които не ни се казват с думите. Можем ли да обобщим или всъщност то е строго индивидуално за всеки един човек? Да речем при първа среща между мъж и жена, кое показва интерес от страна на мъжа към дамата и как той може да контролира езика на тялото си, така че да й покаже, че се вълнува от нея? Ами, разбира се, някаква част от тези сигнали ние възприемаме абсолютно несъзнавано, но ние можем и да се научим да ги разчитаме. Разбира се, психологията е една много обширна наука и всъщност има много написани книги по тази тема. Много важно в първия контакт между мъжа и жената е впечатлението, което прави мъжа с невербалното си поведение. Всъщност, очният контакт е нещо, за което вече един път сме споменавали. И някои хора изпитват много голяма трудност изобщо да осъществят очен контакт за по-дълго от няколко секунди. Това може би се дължи на нещо, на някаква тяхна трудност с комуникацията. Може би притеснение. Даже имаше някакъв такъв експеримент, в който абсолютно непознати са накарани да се взират в човека от среща за 3 или 4 минути. Всъщност се оказа, че голям процент от тях се влюбват. Може би подсъзнателно, за това не иска господина да се взира в дамата, за да не се получи този ефект. Между другото, влюбването е факт. На местата, където се практикуват различни духовни практики, свързани с мълчание, когато хората нямат никаква възможност да комуникират, защото това е идеята на самото място, те единственото, с което разполагат, е всъщност невербалното си поведение. Имат възможност да мълчат и да се гледат. Много често на такива места хората наистина се влюбват. Добре, и да се върнем към първата среща, освен визуалния контакт. Ами, всъщност, за да допълня още малко до визуалния контакт, за хората, които изпитват трудност към него, точно това упражнение, за което ти спомена, е изключително полезно. Не е необходимо те да го практикуват с непознати хора. Може да помолят някой техен приятел, някой техен близък, някой от тяхното семейство дори, да стоят в продължение на 1, 2, 3 минути и да осъществят такъв визуален контакт. Това най-вероятно ще помогне и за техните взаимоотношения също, защото очният контакт много силно минава през емоцията, през най-дълбоките пластове на човешката душевност, много над вербалната комуникация. Има една такава детска игра, индианско око. Не знам дали си я играла, не знам дали нашите зрители са я играли, но тя е много популярна сред децата все още и всъщност тя представлява гледане в очите, възможно най-продължително дълго време, без да мигнат. Мигането също е друг елемент от флирта, за който сега след малко ще поговорим, но тя е... тук пак виждаме връзката между детските игри и нещата, на които те игрите за възрастни. Да. Добре, мигането обаче, то може ли да бъде контролирано? И съответно, като ми каза мигане, аз си представям една пърхаща с големи мигли дама, която съблазнява човек от среща. Ами точно така, всъщност мигането е много силен начин за съблазняване от страна на жените. И когато една жена изпитва силен интерес към някого, тя започва да мига. Още по-силно. А когато двама души се харесват взаимно, те започват да мигат в синхрон. Това е нещо много интересно. Това е много готино, да.
Да, в действителност е така. Дори може да си направи експеримент, ако иска да провери дали жената го харесва. Това, разбира се, вече е твърде голяма преднамереност, но принципно би могло да започне да мига в определено темпо, гледайки я в очите, водейки някакъв диалог с нея. И ако нейното мигане се синхронизира с неговото, това е абсолютно несъзнателно го случва жената. Същото се отнася и за дишането. Мъжът да започне да говори, или жената, няма значение, но в случая си говорим за мъже, които да съблазняват жените, да започне да говори със същия темп на дишане на жената и със същия ритъм и съответно тя започва да привиква към това, към неговия ритъм и след това той може рязко да го промени през своя темп на дишане. Друго привлекателно за дамите е нещо, което ще им направи добро първо впечатление от тази невербална комуникация. Кое е привлекателно за дамите от мъжкия език на тялото? За една жена винаги е впечатляващ един мъж, който стои уверен. Най-привлекателното нещо всъщност за една жена е увереността. Не прекалената надутост, не прекалената напереност, а един мъж, който стои стабилно, спокойно, уверено, може да води диалог и това по никакъв начин не се отразява на невербално поведение, което изисква, което демонстрира някакво напрежение. Изправен мъж, човек, който гледа има един добър зрителен контакт, който обаче не е прекален и твърде настойчив. Мъж, който знае кога да се усмихне на жената, за да й покаже одобрение, без обаче непременно и нон-стоп да стои усмихнат. Изкуствено, да. И общо взето жената това е което харесва. Харесва мъж, който да я, примерно тръгвайки да пресичат, който леко да я хване в областта на кръста, като знак на закриля, който всъщност това е един изключителен жест, който без да ми казва спокойно, аз съм тук и ще те предпазя. Други невербални жестове, дърпането на стола, наливането на вода, отварянето на бутилка. Това са все едни невербални жестове, с които мъжът казва, че най-напред показва заинтересованост, демонстрира поведение на джентълмен, което всъщност за жената е един истински мъж, за истинската жена говорим. И това е нещо, което без значение дали тя го отчита на момента и го регистрира на момента, в своята съвкупност създава това усещане, че много често жените може да кажат, всъщност много ми харесва този мъж, няма никакво логично обяснение защо. Разбира се, едното е химия, но всъщност всичките тези стъпки са част от химията. Те понякога самите те пораждат тази химия. А може ли да се контролира тази химия и могат ли господата или вие да им помогнете да контролират езика на тялото си от гледна точка на тези жестове, които издават неспокойствие, които не е добре да подават като сигнали към дамите? Кои са тези по-скоро отблъскващи поведения? Всъщност невербалното поведение също би могло да се възпитава. Както и вербалния език. Той се развива и всеки човек би могъл индивидуално да обогати своя речник, така и по същия начин с невербалния език. Понякога в началото е трудно, но това не трябва да ни отказва. По-отблъскващи за жената биха могли да бъдат знаците на неувереността и на притеснението. Когато гласа на мъжа трепери и той гледа надолу и е много свит, и е заключен и стои... Вярно ли е това, че когато застанеш така си затворен към човека срещу теб, че не си открит до някаква степен? Абсолютно. Да, това издава известна резервираност към комуникацията. А не може да означава пък и притеснение от друга страна, защото много често ми се струва, че и хората, когато са притеснени, не знаят какво да правят просто с ръцете си, скръстват едната върху другата. Дори самото притеснение също е някакъв вид резервираност. Така че да, би могло да се разчете като такова. А чаровно ли е притеснението? Харесват ли жените леко притеснените господа? Не говорим за неуверени, защото в съзнанието ни като че ли това притеснение издава симпатия, издава това, че жената е интересна за него и той се притеснява да не би да се покаже в лоша светлина. Аз лично препоръчвам, ако един мъж се чувства притеснен и неуверен и не може да прикрие това, по-скоро да го изговори с думи. Тогава всъщност може да стане много чаровно. Тогава всъщност може, примерно, да разлее вода или нещо друго и да каже, ето виждаш и толкова си красива, че в твое присъствие всъщност не мога да си координирам движенията или не знам какво да кажа. Може да излезне през такъв коментар, с който всъщност прави комплимент на жената. Един аспект. Втори аспект. Има чувство
чувство за хумор, самоирония. Самоиронията е една от най-зрелите защити. Това е един зрял защитен механизъм, който обикновено се цени. Стига да не е, разбира се, в твърде голяма степен, в която е твърде много омаловажава себе си. И разбира се, тази откровенност, която всъщност е симпатичната в ситуацията, в която мъжа признава в действителност своето притеснение, което така или иначе, съзнателно или не, е очевидно за тази жена. В интерес на истината, жените също могат да направят доста жестове, с които да покажат интерес към мъжа. Аз си мисля, че може би мъжете е хубаво да знаят някои от тях и да може да ги разчитат. Да разчитат кога една жена е заинтригувана от тях, дори без да стои с лице към тях, например. Това е интересно. Как? Да. Ами мога да демонстрирам. Например, един от най-типичните женски жестове, в който тя проявява интерес и всъщност проявява флирт, са тези твърде много кръстосани крака. Това е ето този тип позиция. Не знам дали се вижда. Да, по този начин кръстосаните крака. С това жената определено демонстрира голям интерес. Другото, което жената може да... Не е ли заключване, Дими? Не е ли прекалено много да се свиеш сама в себе си? Значи, знаеш ли кое би било заключване? Ето това вече би било заключване. Така вече. То е свързано с много други аспекти от нашето физическо тяло. Друг жест, с който жената демонстрира увереност към мъжа, е позицията, на която сочи нейната пета. Ето, например, ако жената стои в тази поза, тя е заинтересована към човека, който седи там. Например, ако там има някъде отсреща някой. Аз може сега да разговарям с теб и да водя на пръв поглед диалог само и основно с теб. Но в този момент жената, която стои в тази поза, тя ще флиртува с човека, който стои там. Това е много силен сигнал. Друг такъв, например, е тази непринудена поза, в която жената слага крака си ей така. По този начин и съвсем непринудено стои и води някакъв много непринуден, може да бъде светски, може да бъде дори леко приятелски разговор, дори може да бъде обърната в тази посока, но всъщност тя проявява интерес към човека, към който сочи всъщност предната част на крака й. И ето отново тя може да бъде обърната, но флиртува, да речем, с човека, който е зад гърба й. Това е господата, които имат приятелки или съпруги, могат да обърнат внимание, да не се окаже, че нещо друго. Той си мисли, че тя флиртува с него, поддържа пламъка в отношенията, обаче обувките й сочат другата посока. Искам да се презастраховам сега, да не стане някой семейен скандал. И да направя едно уточнение. Всичко това, принципно, на базата на много проучвания, на базата на много опит, на базата на много книги и статистики е така. Това обаче в никакъв случай не значи, че няма изключения. Има един друг аспект, от който ние усвояваме нашето невербално поведение. Понякога това наистина е несъзнателен флирт, например, когато си говорим в случая за флирта, така или иначе това е темата, но когато това може да се случи просто защото ние сме наблюдавали хора в такава ситуация и сме видели, че те така се държат. Например, ако момичето е наблюдавало баща си в такъв момент, по-голям свой брат или някой свой ментор, на който се възхищава момчето, имам в предвид, то най-вероятно момчето ще имитира някакви негови жестове. Ако този човек има навика да върти нещо, най-вероятно и той ще прави същото. Не защото неговия инстинкт или неговото невербално поведение искат вътрешно да каже това. Просто той е видял една картина, той е видял един модел на поведение, който имитира. Така че много често това е имитация. Скръстените ръце, например, и тази скръстена поза, тя много често може да бъде имитация. Ако някой в семейството, например, майката има навика да скръства ръце, много характерно и момичето в някакви социални ситуации да стои така, просто защото, идентифицирайки се с майката, тя се идентифицира и с нейното невербално поведение. Така че се презастраховам. Не винаги на 100% е така. Добре, поговорихме си за скръстените ръце, но като цяло за дланите. Знам, че те също имат значение буквално с едно-две изречения, тъй като нямаме много време. Потенето на дланите, знак за какво и за самия теб и за човека отсреща. И разбира се, това е знак за тревожност и за притеснение. Това е абсолютна стресова реакция и най-вероятно потенето на дланите изразява това, че човекът е изключително притеснен. В такъв случай е хубаво да се опита да се успокои и да отвори дланите си към човека, към своя събеседник, защото отворените длани по принцип са знак за отвореност. Нали? Както вече си говорихме, сключените ръце, сключените юмруци също по същия начин издават резервираност и тревожност. Добре. И само едно допълнение да направя за китката. Китката е едно от най-еротичните места в женското тяло и всъщност много често жената флиртува през китките си. Например, прави ето този жест, свързан с оправянето на часовника, като в този момент китката изсочи към мъжа. Жените, които са пушачи, държат цигарата си по този начин, така че китката отново да сочи към мъжа. Това също е жест, който издава женски интерес към съответния мъж.
Много ви благодаря, момичета. Мисля, че бяхме полезни и на дамите, и на господата в това издание на Алгоритъм за успешни мъже. Благодаря ви.